Não, sim. Sim, uma caça forte. Não, por que eu não vou? Não, porque não pode ser assim, homem. Não. Искам да върва там така до тях, сега какво няма връзва с гърбовете ви? А как вървам? Еми аз не искам, какво? Спирам го. Аз ти си спирам. Еми ти искаш да снимаш, ми какво да ги снимам сега? Ще върнем един напред и назад. Снимам, аз знаеш към раз. Еми кажи на Калин. Дай, е, може да се снима. Ще падне оръдието, Марина. Е, ти бъди спочи на пейката. Снимайте ми с фото. То свърши лентата на моя. Да, не знам. Това само пуши. Чакай сега, е така. Е, от само да ви снимам. Да. Има ли светка? А, има. Светка има. Това къде е, бе? После се уча на италианско. Чао! Виж кой е тук? Аюто! Е, ти къде ходиш? Днеска съм звъняла у вас. А? Къде ходиш? 81, къде ходите? Аз звънях днеска у вас. Мяса, като на телефона ми. Алекс Тъмън спеши. Кажи бау. Ти си била. Аз преди това звънях пак. Е, преди това... Стела, няма ли тук да сме? Но няма те небо, къде да спадат с малото тук. Алекс, какво правиш ти, бе? А? И е такова ти звена. Викам, че ми ще разведоха на кухня. Горе по-ски. Хеви метал копелта. Айди върви да те снимам. Ти обичаш. Кое? Е, снимам та. Кое сте пиполи? Е тим, е кикбокс. Кое сте? Довен, Луи Пан. Брали. А мечта? Това сте брали. Здравейте! Еми да се занесе там. Иван Радоев се казва. Се казва Иван Радоев. Че... Благодаря.